Да, Господи, в Твоето присъствие искаме да чуем Твоя глас. Знаем, че понякога само ни държиш за ръка, без да казваш и дума. Но тази вечер много от нас имат нужда от това да чуят Твоето Слово. Слово на утеха, насърчение, водителство, на омъдряване, на откровение. Слово за бъдещето, за добрите мисли, които храниш към нас. Отново те молим, изпрати Твоето Слово и така, че Словото си ни изведи от реалността на този свят. Устреми ни към небесното, за което искаме и тази вечер да мислиме. Всичко това се молим в Твоето име и Църквата Христова казва Амин. Може да вземете местата си, благодаря ви. Да продължа нашите изучавания върху уроците на Христос по благовестие. Уроци, които Той преподаде на Своите ученици, Своите последователи, на 70-те, които изпрати пред себе си, за да благовестват идващото царство в селата, в които той по-късно щеше да отиде и сам да говори за царството и да извърши чудесата, които имаше да извърши. Би искал отново да прочетем текста, който намираме в Евангелието по Лука, 10 глава. От 3 до 11 стих, или по-скоро до 9 стих. До 9 стих. Лука 10 глава от 3 до 10 стих включително. Идете, ето аз ви изпращам като агнета посред вълци. Не носете нито кисия, нито турба, нито обуща, нито някого по пътя поздравявайте. И в която къща влезете, първо казвайте мир на този дом, шалом. И ако там има някой разположен към мир, нека вашия мир да почива на него, но ако няма, ще се върне на вас. И в същата къща стойте и яжте и пийте каквото ви сложат, защото работника заслужава своята заплата. Не дейте се премества от къща в къща. И като влезете в някой град, ако ви приемат, яжте каквото и да ви сложат и изцелявайте болните в него и казвайте им, Божието царство наближи до вас. Амин. Разбира се, има още няколко неща, които Христос казва, които обаче са свързани с осъждението на онези, които няма да приемат благата вест и близостта на царството. Говори се за съдния ден и за това как някои от езическите градове ще бъдат с по-лека участ от онези, на които, които са стъпили апостолските нозе или нозете на самия Христос. По-късно разбираме за това как учениците се връщат от своята първа практическа задача, която са изпълнили успешно и с въодушевление. Говорят за това как бесовете се покоряват и как болните се изцеляват. Няколко неща бяха така в фокуса на нашето размишление в предните части на това изучаване. Говорих за това, че едно от нещата, които Христос прави е да ги изпрати по двама. Като разсъждахме за това, че всъщност в църковната история има много модели, които са разработени за разпространение на Евангелието, но в днешния ден, към настоящия момент, ние подкрепяме два типа евангелизиране. Единият е масовото евангелизиране. Повечето от нас са пожънати по този начин, ако така мога да се изразя, в ранните 90, когато при падането на комунизма дойдоха първите евангелизатори от Запада и тогава църквите, които дълго време бяха преследвани, излязаха наяве и започнаха да организират масови евангелизационни кампании на улиците, в центровете на градовете, стадионите. И така, за известен период от време имаше едно голямо въодушевление. Маси от хора идваха напред на молитвения алтар, за да се покаят, за да получат благословение от Бога. Мнозина се изцелиха, освободиха и така нататък. Това време обаче премина. Ние спряхме да вярваме в този модел поради много причини. Първо, защото властите вече не отдават обществени пространства за подобни цели така лесно. Второ, защото вече не е така лесно да съберем такава маса от хора. Той духовен вакуум някак си се запълни. Хората вече имат представа за това как искат живота им да продължи. Някак си пръха от срива на комунизма
така слегна и хората вече имат някаква ориентация в живота. Сега обаче ние развиваме един модел, който е лично свидетелство. Често говорим за сега братите американци вече ни учат как да свидетелстваме един на друг. One on one. Тоест, идеята аз да свидетелствам на своите приятели, като че ли най-добре работи. Аз в личен разговор. Но въпреки това в Библията не виждаме нито единия, нито другия модел, развити като модели. Сега, има моменти, в които да кажем Христос говори на мнозинства. Има моменти като Петдесетница, в които Петър говори на множества в Ерусалим и хиляди се покайват. Но това като че ли остават инциденти. Същото можем да кажем с момента, в който Филип свидетелства на евнуха, който е в пустинята. Но той там отива изпратен. Така че има такива моменти в Евангелието. Те обаче като че ли си остават инцидентни, остават си изключения в принципа. Има един единствен модел, ако го считаме, който е утвърден от Христос и е записан в две от синоптичните евангелия. Евангелието по Матей и Евангелието по Лука. И това е момента, в който Христос ги изпрати по двама и им даде много конкретни инструкции за това какво трябва да правят и за това какво не трябва да правят. Говорихме за това, че Евангелието е за търсещите, а не за намерилите. Христос изпраща учениците си, като много ясно ги изпраща до дома на човек, който търси мир, или човек, който е човек на мира. Разбира се, миналия път ви разясних за това какво означава човек да е човек на мира, човек търсещ спасение. И в този смисъл ние имаме твърде малко да кажем на онези, които мислят, че са намерили, докато това усещане, че са намерили, много силно ги владее. Ние първо трябва да прескочим или трябва да влезем в ситуация в живота им, в която това усещане си отишло. Да влезем в живота им в момент, в който живота им не е в ръцете им и те усещат, че им се изплъзва. Когато те са завладяни от чувството, че не са намерили и че онова, което е било сигурно, сега им е взето. В този момент на дисориентация, на объркване, всъщност се случва било то личното или голямото съживление. И всъщност духовният пробив може да се случи. Било в живота на отделния човек или в живота на обществото. Не е нужно да ви го казвам. Разсъждавахме миналия път по този въпрос. Сега обаче искам да насоча мислите си към идеята за това, че всъщност Христос не просто изпраща учениците си до дом на точно определени хора, търсещи хора. Но той им дава една много строга инструкция, много конкретна инструкция. Влизайки в този дом, те да не се преместват в друг. Казва им, не се премествайте от къща на къща. Защо? Това е върху което бих искал да разсъждаваме тази вечер. Защо всъщност, ако Христос заръчва на своите ученици да намерят дом, в който има хора на мира, те да останат в този дом и да не се придвижват в друг дом? Та всъщност, ако имаме двама ученици, които влизат в едно село, и те влезат в една къща и не се придвижат в друга къща. Добре, те как ще евангелизират всички къщи? Как ще покрият региона? Ако трябва да използвам езика на хората, които работят в евангелизационните мрежи. Как ще го покрият? Не знам дали Бог желае да покриваме на широко или да потъваме на дълбоко. Защото аз имам чувство, че евангелизационният модел, който ни задава Христос, няма за цел да покрие всички по повърхността. А по-скоро да стигне до онези, които после сами ще покриват след нас. И целта всъщност е не ние да минем да раздадеме брошури и да покрием целият терен, а идеята е да стигнем до онези ключови хора, които са търсещи хора, които са внедрени в обществото, което ние искаме да покрием. Ние ако се погрижим за тях и ако те се включат в живота на Бога, ако те се обърнат към Бога, този дом няма как да се премести от това село. Няма къде да отиде. Нали? Така че, ако трябва да ползвам друг пример, за да ви покажа това, това става много ясно в случая, в който Христос достига до една жена, която въпреки, че няма влияние в общността, от която е излязла, става така, че тя обръща цяло село. И това е разговора с самарянката. Но, вижте, тук Христос прави нещо, което не съм сигурен, че
учениците могат да направят. Разбира се, учителя винаги е по-голям от ученика си, до момента, до който ученика не стане учител. Вижте, много често ние казваме, че Христос е пример за нас. Това е и така, но и не така. Ще ви кажа защо. Защото, например, ако аз бих имал участта да гледам как Паганини свири на цигулка или Моцарт, трябва да ви кажа, че няма да съм много сигурен, че това е добрият пример за мене. Понеже те са гениални, аз не съм. И на тях им се отдава. И в момента, в който аз си отида вкъщи с голямото желание и си кажа, ето сега ще почна да свира на цигулка, се окаже, че от натиска на лъка мога да скъсам струните или да скъсам лъка. Или че ще се окаже, че се разочаровам от това колко са ми стегнати пръстите и че те всъщност не могат да танцуват по клавиша, както пръстите на Моцарт. Много е лесно, когато гледаш отстрани. Нали? И си казвам, аз много пъти и друг път съм оказвал, като дете се увличах от изкуство и много често ходех в единствената международна за времето си галерия в България, Лиляна Димитрова в центъра на София, зад катедралата Александър Невски. Там се експонираха картини на големите художници, световни имена. Виждал съм неща на Леонардо, на Микеланджело, на Албрехт Дюрер, на Ван Гог и на големите артисти. Исках да кажа художници. И в момента, в който гледаш драсканиците на Ван Гог или на Пикасо и си кажеш, това е много лесна работа. Ей, сега отивам до магазина на Съюза на художниците, който е само на една пряка от там. Взимам си боички, отивам вкъщи и гледай какво става. Пръстите ми дебели, не мога да направя штрих. Що така? Всъщност, оказва се, че в момента, в който човек го приложи сам, става много сложно. И това, дето изглежда толкова лесно постижимо за гениалния, за един човек, който не е толкова гениален, не е така лесно. Тъй, че Христос е и пример, и не е точно така. Има неща, които той ги прави с невероятна лекота. Аз като видя този Данчо, олимпийския, многократни олимпийски шампион на Йордан Йовчев, как се премята по тия въжета, и трябва да ви кажа, имам чувството, че този човек е от памук, а не от мускули. Нали? И си казвам, сега ще отида, ще направя 10 завъртания. Какво ти аз направо? Само като тялото ми като висне на ръцете им напомни колко е тежко, се отказвам веднага. Така че, в известен смисъл, гледайки Христос, има неща, които ние можем да постигнем. Ние много обичаме тези текстове, които казват и от мене по-велики неща ще направят. Само че забележете, Христос говори за нас в множествено число. Не за мен като индивид, а за нас като общност. Това е друго. Нали? Ние като общност можем да постигнем повече от това, което е постигнало Христос като индивид. Не съм сигурен обаче, че аз като индивид мога да направя нещо повече от Христос като индивид. Съгласни ли сте с мене? И в този смисъл, аз не приемам мисълта, че съм обречен или едва мисълта, че съм неуспешен, а по-скоро приемам мисълта, че без тебе аз не мога да свърша моята мисия. Както и ти, не можеш да свършиш своята мисия без мене. Ето защо тук модела по двама работи най-добре. И когато мислехме за този модел, говорихме, че всъщност един е малко, трима са много. Хем моделът е индивидуален, хем е групов. Защото две е между едно и три. Между индивида и навалицата. Да не казвам общността. Но да се придвижим към идеята. Защо Христос би искал ние да не се придвижваме от къща в къща? Въпреки, че Той ни изпраща на мисия и че ние трябва да покрием някакъв регион. Вижте, искам да контрастирам това, което Той казва на учениците, казвайки им, влезте в къща, човек на мира и останете там, не се придвижвайте. Преди това Той им дава изрична заръка. След като е казал да не носят кисия, нито турба, нито обуща, имал преди вероятно втори чифт обувки, никого не поздравявайте по пътя. Добре, значи, вижте, от една страна, отивайте, пращам ви, никой не поздравявайте по пътя, а като стигнете до дом, пък казва, поздравете ги и кажете, мир вам. Христос тук не иска да каже, че не трябва да бъдем вежливи. Или да бъдем вежливи
само към определени хора. Христос иска да каже, поне така аз си мисля, имам право да интерпретирам, че всъщност в нашата мисия на евангелизиране на света, ние трябва да разберем, че целта на Бога е дома, а не хората на пътя. Смели ли сте? Нека да видим кое е пътя и кое е дома. Защото след малко, когато Христос говори за хората, които са в дома, с които трябва да останем, откъдето не трябва да се придвижиме, той говори за това, че ще има едно сядане на трапези, на което ще трябва да се яде каквото ни сложат. А знаете ли какво хората сложат? Слагат каквото имат. И така, всъщност, ние виждаме контраст между път и трапеза. Две места, на които се случва живота. Човек често излиза. Аз излизам поне 10 пъти на ден. Я от офиса си, я от дома ми. И често съм на пътя. Но обикновено, когато съм на пътя, аз съм от точка А до точка Б. Никога не излизам, така, за да се блъсна в някой случайно и да се заговоря с него. Винаги съм целенасочен. Отивам към банка, отивам към някакво учреждение, отивам за среща с някой. И обикновено, когато се срещна с някой, колкото и да ми е приятен той, ако аз не разполагам с време, се извинявам и казвам, виж какво, много съжалявам, обаче тръгнал съм еди къде си, закъснявам. И той човек, очаквам да ме уважи. Аз не мога да зарежа там задачата си, само защото съм се срещнал с някой и давай сега всичко, целият си ден ще го реорганизирам, за да мога да седна и да прекарам хубаво време с тебе. Това се случваше, когато бяхме безработни. Сега обаче, когато имаме задачи и когато света ври, кипи и върви напред и хората ходят на една, две, три работи, не защото искат да имат много пари, защото на първата обикновено наплащат, на втората обещават, че ще платят, пък едва на третата може би ще им платят. Но както и да е, въпрос е, че повечето от нас, които работят, са много заети и нямат кой знае колко луфт, така да се каже. Нали? Защо Христос не иска да поздравяваме никой по пътя? Еми поради простата причина, че обикновено когато човек е на пътя, той е тръгнал на някъде и вниманието му е в друго. Обикновено на пътя срещаш хора, които са тръгнали в древността, които са тръгнали да търгуват. Пътищата в древността са направени като търговска комуникация и възможност да се комуникира. Най-често пътуващите хора по пътя в древността са търговците. Тъй като в древността хората са водили сравнително застоял живот. Били около нивата си, във фермата си, при животните си, при жена си и децата си. Нормално е. Застоял живот. Някъде, на някой парче земя, където човека си е напълно самодостатъчен и създава някакъв, създава някакъв живот, който е живот в някаква степен в изолация. И обикновено той би тръгнал по пътя, за да отиде до града, за да си продаде яйцата, да продаде месото или млякото, което е произвел във фермата, или пък за да отиде в нечия ферма, за да си купи онова, което той не може да си произведе. Така че хората на пътя в общи линии са фиксирани в нещо, някъде. Те нямат кой знае колко внимание да се разсеят. Е, разбира се, тук имаме изключение, някой ще каже, ами Филип и Евнуха. Е, аз тук мога да кажа, ами Давид и Голят, ами Ной и Потопа. Тоест, мога да кажа разни случаи, които нямат нищо общо с каквото и да било по темата, но те са в Библията. Те случаи са в Библията. В Библията има много случаи. Ясно е, че когато една книга отразява 3000 годишен човешки път, има всякакви случаи, по всякакъв повод. Така. Не знам дали правите връзка между това, което Христос казва, не поздравяйте никой по пътя, и оная притча, в която той говори за притчата за семената, в която сеяче излезе и започна да сее. Вижте, тук имаме 35 групи от по двама сеяче, които са изпратени да посеят семето на Божието Слово, кое е конкретно темата на тяхната проповед, темата на тяхното послание, Божието царство наближи. Нали? Те излезоха и почнаха да сеят. И вижте, Исус им казва, не хвърляйте семена по пътя. Защо? Защото пътя не е добра почва. Пътя е отъпкано нещо, по което хората минават. Да очаквате, че ако посеете семе на пътя и то ще покълне там и ще даде плод, е безумно. Не става по този начин. Обикновено птиците идват и го изкълвават. За мен, знаете ли кои са хората, които срещаме по пътя, които изразяват
пътя като символ. Това са хората, които са много забържани в живота и много целеустремени в живота. Обикновено това са хората, които държат да са в крак с модерното. Няма как да си в крак с модерното, а пък да водиш застоял живот. Трябва да си в час. Трябва да си забързан, трябва да си замислен, трябва да си добре планиран, трябва да си затворен и да си обрал всички луфтове в живота си. Трябва да нямаш кой знае колко време в програмата за спонтанности в живота. Сирич, ако ти дойдат яховисти на вратата, отваряш вратата, те ти подават брошурата и ти кажеш: а, извинявайте, тъкмо излизах на работа. И се разминавате. Всъщност, хората, които са на пътя, хората, които са път, които са такава почва, на което сърцето пада, са хората, които обикновено се вълнуват от най-новите неща и те са устремили живота си да ги постигат. Мода, коли, купони, култура, какво ли не, какво ли не. Те живеят с бързината на света, те развиват света всъщност. В това лошо няма. Въпросът е такъв обаче, че такива сърца не са добра почва за Евангелието. И такива сърца не могат да се обърнат с подаването на една брошура. Или с спонтанен разговор, който се е случил съвсем непредвидено в живота им, докато те са били по пътя за банката или някъде си. Ще ви кажа кои са добра почва. Христос много добре ни го казва. Онези, в чието сърце словото може да падне надълбоко. Надълбоко. Затова Христос не позволява неговите ученици да хвърлят семената по пътя, а им казва: останете в една къща и като влезете в тая къща, не се придвижвайте. Защото Христос иска неговото семе да падне не на плитко и на широко и не да бъде сято навсякъде, където ни падне, за да отчетеме някаква дейност, а желая семето да падне дълбоко. И забележете, че в контекста на неговите размишления и на неговите заръки, за това по какъв начин, в какъв контекст те трябва да посеят словото, изведнъж се появяват неща като ядене на това, каквото ти сложат, т.е. ти трябва да си на трапеза, и се вплит още един детайл в цялата история. И ако има болни, изцелявайте ги. От собствен опит аз съм стигнал до заключение, че добре разораната почва, на която като в дълбока бразда, която се е отворила, може да се посее слово, може да се посее вяра и може да се стигне до спасително покаяние и обновяване на този живот и наистина влизане в Царството Божие, е само онова сърце, което е счупено. Живота трябва да те разоре. Трябва да те счупи, трябва да те смели. Трябва да те смачка, трябва да те унищожи, за да можеш си кажеш: аз няма за какво да се хвана. Аз съм до тук, аз приключих. И в момента, в който ти си признаеш, че си смачкан, в момента, в който ти си признаеш, че си счупен, ти се отваряш. Плуга на живота те е разорал. И затова Христос казва, че учениците му трябва да се въртят около счупените хора. И всъщност, като влезат в един дом, да видят къде е счупеното. Всеки, като Езекия, може да вкара вавилонците в храма на Бога и да каже: виж какво направих, виж какво направих, виж какво направих, виж какво направих. Но Езекия е имал и други моменти в живота, в които се обръщал и като гурголица, а това между другото е идиом в еврейски език, отчаяно, безпомощно, царя на Израел се обърнал към стената, за да не го гледат подчинените му. Как реве като малко дете отчаяно и казва: Господи, не ми позволявай да умирам, не ми позволявай да отида в Шеол, позволи ми да остана тук в завята на живите, защото мъртвите не те хвалят. Хвана ли се той за Бога тогава? Поиска ли живот на всяка цена? Новороди ли се, можем да кажем? Възкръсна ли от мъртвите в някакъв случай? Смисъл? Да. Кога обаче? Когато беше забързан на пътя да си свърши царските дела или да се проводи поредната мисия от някои от великите империи, да им покаже какво е направил, тогава ли го срещна Словото Божие? Тогава ли падна в сърцето му? Не. Срещна го, когато беше отчаян. Когато всичко му се изплъзна. И когато заради един цирей на крайъчния мускул, живота му си отиваше. Тогава. Тъй, че Христос казва: идете и благовествайте, обаче, първо намерете правилните хора, след това намерете правилния момент. Ние не чакаме за моменти. Ние юруш. Благовестваме. Покриваме. Не сме сателити, приятели.
Ние сме хора на Бога. Ние сме хора на Бога. И ние сме, не сме някакви ретранслатори, а ние сме хора, които носят Бог на други хора. Защо трябва да благовестват благовестителите? Защо трябва да благовестват Царството Божие наближи? Защото с нашето влизане в дома на някой Царство е наближило. Ние сме близостта на Царството. И всъщност ние не сме там, за да осведомяваме хора. За това ще говоря след малко. Но отново мислете за това. Контекста, пътя и какво се случва на пътя. Да, понякога Бог по свръхестествен начин нарежда така, че да срещнем някой по пътя. Но знаете ли кога се получава благовестието на пътя? Когато човека е толкова смачкан, че е готов да чуе всичко от всеки. Нали? Тогава. Но това са много редки моменти. И човек трябва да е изпратен като Филип. Нали? Духа да го отнесе в пустинята, където е внуха, който чете, ама нищо не разбира. Нали? Но като цяло, принципно, основоположният принцип е това. Намерете правилните хора и правилния момент в живота им. В противен случай, само ще покривате. Но царството няма да се случва. Защото за да се случва царството, трябва да има разорана почва, трябва да има рани, трябва да има болка, трябва да има пъшкане, трябва да има счупване. Човек трябва да се е самоликвидирал, трябва да удари от дъното. И понеже човек не винаги разкрива раните си на човек, който току-що е срещнал в автобуса, докато пътува към София, в рамките на двучасово пътуване, или не му споделя за проблемите си в брака, или за това как децата му са го напуснали и той се чуди как да ги завърне у дома, или не споделя с човек отчаянието си, че току-що е получил призовка за изземване на имуществото му, или за това, че трябва да напусне работното си място, на което е дал живота си през последните 20 години, докато си зарежда автомобила на някаква си бензиностанция. Това не става така. Това става, когато се довериш на един човек, когато го допуснеш в живота си, когато до някаква степен му дадеш кредит на доверие. Но това не става автоматично, това става с време. И затова Христос казва, като влезете в един дом, не се придвижвайте. С други думи, не минайте като бърз влак, който подминава. Набързо е така. Някаква си станция. Останете. Ако ви приемат, останете. Първото условие да ви приемат. Изпълнено. Правилните хора. Оттам нататък. Правилният момент. Кога е правилният момент? Ами след няколко сядания на масата. Между другото, еврейската култура е масата, където, която е отара на живота. На светския живот. Не на религиозния. Защото има живот в храма, има и живот извън храма. И ако в храма ние принасяме жертви на великия алтар във външния двор, то в живота къде принасяме жертви? На масата. Не е ли задължен мъжа на дома да стане и ритуално да щупи хляба и да каже: Боже, който сътвори небето и земята, това е еврейска молитва, и който възкресяваш мъртвите, благодаря ти за хляба, който си ми дал. И чупиш хляб. И когато евреите искат да общуват, те си казват: хайде да разчупим хляб заедно, както ние казваме, да пием по кафе. Тоест, ела на трапезата ми, искам да говоря с тебе, искам да общувам с тебе, искам да ти споделя себе си. Не може да стане тук така набързо, на две, на три, на пътя. Няма как да стане. Не може да стане в някакъв чат, не може да стане с някакъв имейл. Не и за по телефон, ние имаме такъв израз. Не е за по телефон. За маса е. И затова всъщност, понеже Христос не ни е срещнал просто ей така на пътя и не е дошъл да ни осведоми, той ни е поканил на своята трапеза. Събра учениците си на трапеза. Това е кулминацията на неговото служение. Това е край на неговото служение. Там, на трапезата, където онези, които бяха негови, бяха възлюбени до край, казва Йоан, 13 глава на Йоан. Най-дълбокото от най-дълбокото на сърцето на Бога. Се срещна с дълбокото на най-дълбокото на сърцето на 12-те апостола. Бездна призовава бездна. Бездна се среща с бездна. Къде? На пътя ли? Не. На трапезата. Христос става, чупи хляба, обаче той път каза, той не благодари на Бога, казва: това е моето тяло. Всъщност той благодари на Бога. Но отново
Евангелистите, синоптичните евангелия са усетили момента. Той дава своето тяло. Но го дава на трапеза. Там се случва благовестието. Там се усеща реалността на царството. Защото там на трапезата човек среща човека. Там на трапезата, докато хората ядат, в началото уж всичко е наред, изглежда добре, обаче в течение на разговора, когато две сърца се срещат и когато две истински лица си дадат кредит на доверие, започва да се отварят рани. Така ли е? На пътя ние си ги прикриваме. Обличаме се хубаво, изглеждаме добре. Фондютена, Шанел 5, нали? Изглеждаме добре. Как си, бе? Супер съм! Усмивка от ухо до ухо. 24 каратова, казваме. Но човека знае, че си е прехапал устните за тая усмивка. И не му е заговорене. Къде обаче ще си каже той истината? Къде ще признае, че е счупен? На трапезата. И може да не е при първата трапеза. Може да не е веднага. Затова всъщност Христос казва, вижте какво, стойте и яжте каквото ви дадат. Яжте каквото ви дадат, знаете ли какво би могло да значи? Би могло да значи следното. Че първия път ще ти дадат нещо, което е за гост. Може и втория да даде, в най-добрия случай. Но третия път ще ти дадат точно това, което те ядат. А знаете ли, че понякога това, което човек дава на гостите си, онова, което яде с децата си, са небе и земя. Изток и запад. Защото дори в най-бедните домове на изтока, днес това е запазено при ромите, човек, те могат на кредит да вземат, аз съм го виждал, отивам в ромска махала, правя семинар, проповядвам и малко по-късно разбирам, че тая трапеза, дето съм изял, а тя е задължително с 3 първи, 4 втори, 5 трети, въобще всичко, дето може да има за ядене, коли се, вари се, пече се, пържи се. От всичко трябва да има по-много. Сложено и аз по-късно разбирам, че това е взето на кредит от съседната бакалия. Но вижте, ако остана 2-3 дни с тези хора, това вече няма да го има, защото те са дали това, което могат най-много. На следващия ден ще има хляб и сол. Та всъщност Исус казва, яжте каквото ви сложат, което означава, стигнете до момента, в който вие виждате хората такива, каквито са. Спрете да бъдете от тях на гости. Аз имам приятели, които идват често в къщи. И аз вече не ги считам за гости. Аз в къщи пред тях се държа, както си се държа в къщи пред себе си. И се чувствам комфортно, защото знам, че ме приемат. Там съм способен да се израза стреса. Там се държа натурално. Мога да се облеча по-развлечено, а не като на концерт или като на някаква важна изява, нали? Защото знам, че ме приемат. Те са част от дома ми. И в този смисъл благовестието се случва тогава, когато един човек ни е приел като собствен брат или сестра, като част от живота си. С други думи, Христос иска ние да намерим ония момент, в който хората вече не ни възприемат като гости и спират да ни хранят като някакви велможи, а ни дадат точно това, което имат. Затова Христос казва, яжте каквото ви сложат. Защо? Защото първия път ще е хубаво, ама втория, третия, петия път. И в този смисъл, когато ти ядеш каквото ти сложат, в еврейската култура означава, виж какво, аз приемам, че ти изнемощяваш. Аз съм част от семейството. Каквото ядеш ти, това ще ям и аз. Хляб и сол, окей, добре. А да ядеш това, което ти сложат, означава, че ти зачиташ другия. Че ти го приемаш точно такъв, какъвто е, без претенции и без условия. Та всъщност, оказва се, че Евангелието работи най-силно тогава, когато ние дадем човещина на хората. Когато първо ги спечелим с човешкото, а след това с божественото. А ние им предлагаме божествено, без да им дадеме човешко. Няма как да стане. Просто няма как да стане. Защото Бог така е решил, че Той ще яви лицето си на хората чрез нас, Неговите хора. Тялото му, ръцете му, краката му. И в този смисъл, когато влезем в живота на един човек, първо това, което трябва да направим е да установим една дълбока човешка
връзка. А какво ще стане от там нататъка? Няма никакво значение. Нашата мисия е да бъдем хора и да даваме ново човечество на едно старо човечество. И нека да ви кажа, когато дадеш нов човек на един стар човек, на него му става вкусно. Защото новия човек е всичко, което стария човек иска да бъде и се опитва да бъде, но не може. И когато те види тебе, новия човек, поправения човек в Христа, който обича, защото е вкусил от любовта на Бога, той е човек, който е пълен с омраза и не иска да мрази, защото знае, че омразата го изяжда като ръжда отвътре, си казва, бе, човек, откъде го взимаш това нещо, бе? Абе, как можа да кажеш, прости им, те не знаят какво правят? Как може отидеш на кръст за онея, които те разпъват? Как го правиш това нещо? И когато един стар човек, който иска да обича, но не може, защото няма сила, който иска да не е сребролюбив и да е скъперник, но не може, защото няма сила, който иска да, е, да не е другиран и да не е пиян и да не е напушен и да не е умагьосан от прищявките на този свят, но не може, защото не намира в себе си, те види свободен, те види любящ, те види състрадателен, ми че той ще иска да бъде такъв, разбира се. Но отново ние прибързваме да храним хората с божественото и не им даваме човешкото. А всъщност първо трябва да дойде човека. Поправения човек, живия човек, истинския човек, Божия човек. И тогава той човек, който ти е дал това, което има и ти е показал себе си такъв какъвто е, без да се срамува, ти разкаже, отвори се, защо ти дава точно това. И когато видиш тая щупеност, без да я осъждаш, и когато виждаш тези болки, без да даваш, как да кажа, без да смяташ, че има някакви болести и болки, които са неизлечими, или грехове, които са непростими, тогава Евангелието може да се хвърли, да падне надълбоко и да започне да расте. Да свършва своята работа. Така че аз си мисля, че един от проблемите на съвременното християнство е това, че ние много бързо искаме човек да дойде в църква. И като дойде в църква, ние много бързо искаме той да се хване за Бога. И това без ние да платиме цената, ние да сме установили дълбоко човешка връзка, ние да сме станали изповедници на едно счупено сърце и да сме го повели към Бога, който е източник на изцеление, източник на снабдяване, източник на надежда и изход от всяко затруднение. Просто ние искаме нещата да се случат, без ние да платиме цената това да се случи. Ние искаме да евангелизираме на пътя, ние искаме бързо да минеме и да подминеме. А Христос не иска това. И в този смисъл, нашата цел като евангелизатори, нашата цел като благовестители е да свържеме хората с Бога, а не да ги информираме за четирите духовни принципа. Едно е да информираш, едно е да раздаваш брошури, едно е да рекламираш и да кажеш, че някакъв продукт е уникален и че ти си го тествал и той работи. Но в жизнена среда, да го докажеш, да им го покажеш, да им покажеш, че когато ти си болен, първото, което правиш, се молиш, да им покажеш, че когато домът ти е в криза, първото нещо, което правите е дайте да говориме, дайте да си простиме, дайте да си кажеме, дайте да се прегърнеме за Бога. В името на Бога, както на мен ми е простено, така аз на те прощавам. Да си умиваме нозете един на друг. Един другиго да си изпреварваме, да си вършиме добрини. Всеки да счита другия за по-горен от себе си. Когато това го докажем в реалния живот, тогава всеки иска да живее такова нещо. Иначе, какво става? Благовестието, мисълта за живота на Бога, става поредната брошура, която някой ни слага в пощата. Аз го поглеждам, не ми харесва още от заглавието, късам и хвърля в кофата. Така че, благовестието носи цена със себе си, защото благовестителя може би е самото семе на царството, което трябва да се посее дълбоко. И в този смисъл, ние не трябва да оставим нещо от себе си, ние трябва да оставим себе си. Сега, въпросът е такъв обаче, с колко хора аз мога да установя дълбока връзка?
с колко хора аз мога да, да имам взаимоотношение на доверие до така степен, че те да ми разкрият сърцето си. Не знам. Но знам, че ако всеки под влияние на онези, в чието живот има влияние, и на всички онези, които са разкрили раните си пред него, и ако ние сме достатъчно мъдри да влезем през вратата на болката, на нуждата, и всъщност първо да зачетеме човека като човек, без да го осъдиме, без да го изпратим в ада, защото той вече си е там, ние за това много път сме говорили, без да му кажем, че е грешник, нещо, което той много добре знае, а всъщност да демонстрираме живота на Бога, аз вярвам, че църквите ни ще бъдат много по-пълни, отколкото са и нещо повече. Те ще са много по-жизнени. Защото в църквите ни ще идват хора, в които семето е посято много дълбоко, а не хора, които са хора от пътя, които само седмица, две, три по-късно ще се запознаят с гаргите. Който има ухо, нека слуша. И последното, с което ще завърша. Царството наближи. Тоест, какво искаме да кажем с това? Че тези хора скоро ще умрат? И че трябва да се стегнат багажа за небето? Не бих казал, че това е Евангелието, което Христос е проповядвал или Неговите ученици. Всъщност, посланието, което Христос проповядва и посланието, което той заръчва на апостолите да проповядват, е не как се отива в небето, а как небето идва тук. Христос небе на земята ли? Небе на земята е. Светия дух, 50-ния дъжд, небе на земята ли? Небе на земята е. Хляба, който чупим на трапезата и виното, от което отпиваме, които наричаме плът и кръв Христова, небе на земята ли са? Небе на земята са. Ами че дарбите на Светия Дух, небе на земята ли са? Небе на земята са. Добре, де, когато аз тебе обичам тебе, безусловно, аз имитирам ли животинския свят? Или правя ли нещо, което мога да намеря някъде друга да не земята? Не. Това е небе на земята. Ами че когато аз ти прощавам безусловно, и когато ти казвам, прощавам ти дълговете, както Бог на мене е простил, това небе на земята ли? Небе на земята е. И така нататък мога да продължа до безкрайност. Но отново въпросът е това, че в нашето благовестие ние трябва да научим хората как небето идва на земята, а не да им дадем една идея, че това, което им казваме, работи за после, когато душата евентуално се отлепи от тялото и отиде в някакво духовно пространство. Тогава всъщност идеята за небе вече не работи тук. А Христос дойде, за да има достатъчно небе на земята. И всъщност на небе сме проводници ние. И ако царството е наближило, то е наближило, защото един Божий човек, който е поправен, който е станал, чието грехове са простени, чието сърце е омито, който безусловно показва любов на ближния, и иска да ги свърже с този живот на Бога, небето се явява чрез такъв човек. Посява се в земята. И в земята дава своя плод. Така че ние трябва да осмислиме две неща. Или преосмислиме две неща. Християнската вяра е 2000 годишна. Тоест някои неща се правят за известно време и те спира да се правят. Просто защото за разлика от вечното послание, от вечните истини, света, в който посяваме семената, семени. Времената семенят. Ако сте забелязали, никой вече не вярва, че земята е някакъв диск, който е носен, който в същото време е черупка на костенурка, която пък е на гърба на слон, който пък ходи по въже, което е опънато от два комара от ляво и отясно, които летят. Никой не го вярва това нещо повече. Разбирате ли? Така че, макар че ние казваме днес, че слънцето изгрява, никой не вярва, че слънцето изгрява. Защото слънцето не изгрява. Нали? Така че, мисля, че трябва да се отнесем
твоето разбиране за благовестие към съвременния свят, в който живееме. Нещата, които споделям, са само точка за преосмислене. Две неща трябва да се преосмислят. И аз прикарвам всички към едно групово преосмислене. Аз не винаги имам мъдрост и не винаги разбирам всичко. Аз не съм на улицата достатъчно. Не съм в светски учреждения достатъчно. Не съм сред светски хора достатъчно. Там обаче сте вие. И ние групо можем да преосмислим две неща. Първо, моделите, по които евангелизираме. Второ, посланието, което носим на хората. Защото имам чувството, че нито модела ни работи, нито посланието ни е адекватно. И съвсем нормално е да няма успех. Така че, бих искал да се изправиме и отново да признаем на Господа, че отделени от Него нищо не можем да сториме. И че тази вечер всъщност ние искаме да се завърнем към онея евангелски древни модели на благовестие, които са библейски като модел и като послание. Отново в името на това, църквата на Бога да е пълнокръвна, църквата на Бога да е жизнена, църквата на Бога да расте. Защото природата на царството е растеж. Царството трябва да расте. Той е квас, той е семе. Христе Исус е Господи наш. Ти, който каза на учениците си, а в словата ти към тях ние чуваме призив към самите нас. Идете, пращам ви. И тази вечер признаваме, че на нас ни е по-лесно да евангелизираме на пътя. Ей така, да раздаваме брошури, да хванем мегафони, да казваме на хората колко много Бог ги обича или че края на света е дошъл скоро и ако не се покаят, ще отидат в ада. По-лесно ни е да платиме някаква сума, да издадем брошури, по-лесно ни е да преминем набързо на тъгъдък през четирите духовни принципа, вместо да достигнем до нечий дом и да се задълбочиме. И да останеме с хората, да заживееме с болките на ежедневието им, наистина да станеме част от техния семейен живот, да им позволиме да разкрият раните си пред нас и там, в тези дълбоки рани, в тая дълбоко разорана земя, да посеем слово, да посеем живот, да посеем изцеление. И тая вечер ние признаваме, че не само сме сбъркали моделите, но като че ли и посланието. И че ние отлагаме надежда утре за други ден, в зависимост от това кой кога ще срещне Създателя в небесни места. Но искаме, Господи, небе на земята. Искаме небе в любовта ни, в състраданието ни, в милостта ни, в търпението ни, във всичко, което е неземно. Искаме неземни човешки отношения помежду ни, които да заразяват, които да притеглят като магнит. Искаме една нова поправена човечност, като той е хляб, за който се молиме да благословиш. И това вино, което се даде за умилостивение на греховете ни. Искаме тая човечност да бъде Твоето лице, защото всички ние бяхме създадени да бъдем Твой образ и Твое подобие. И чрез нашата близост в живота на хората, те да чувстват близостта на небето. Всичко това се молим. В името на достойния. Исуса Христа, нашия Господ и Църквата Божия. Амин.